Заложници търсиме, предполагам, тука. А? Заложници ли търсиме? Заложници търсиме, а? Симе по средата на улицата. Я са се качвай в колата, качвай се, качвай се. Качвай се вътре. Качвай се, ти казах! Влезни му отключи, влезни пак и му отключаш му паза. Аля бе! Качвай се! Абе... Я се качи в моите кола. Ела, колега, карай моите кола. Карай, абе, карай, карай. Тука на магазина отгоре, карай. На палето на магазина, сменяме локацията. Палето, карай към палето. Вържи го, за да не си ползва телефона. Спри го, вържи, спри го, вържи. Това е много важно. И краката му вържи. Какво бебе? Карай към палето. Карам. Бебе, много трохи правиш. Моля да събери ги, защото ме дразнат периферията. Мръдни чашта, видиш. Гориво ще заредиме на палето. Най-сетне заложник, да, нямам думи, бате, честно. Аз съм черния, ти си е белия Power Ranger. Чули? Да. Чай бе, чай се на места. Ракетата ли отиваме? Бебе, може ли да мръдна натам? Мерси. Ми кръка ти беше там, няма как да мръдна. Имаш ли ремонтен комплект? Че имам. Добре. Аз ще зареда колата. Ти докато дойдеш, правим обира врат и си тръгваме. Аз ще карам. Да знаете, че лягам, защото няма какво да правя. Фу, бебе. Твоите ръце... Лека, Анатоле. Да, той си лява. Еби, ляга си в града, смисъл, едва ли си ляга и ръба. Ими, добре, чакай. Карай, развържи го и го вкарай вътре, остиме аз зареда колата. Пази го да не си гледа телефона. Да не му паднат зъбите. И да си свали каската, го видиме къв е тоя красавец. Върви. За какво ти развързвам ръцете? Давай. Да си махне каската, няма да... Моля некои наш познат. Да си махне каската.
Дай ми ремонтен комплект, дай ми ремонтен комплект, Владе. Она кола е заключена. Дай ми ремонтен комплект. Давай. Давай към ми. Еми заудо заредих, не мога да се кача в она кола. Завържи го, за да не вика полиция. Аз сега ще зареда колата. Да, прав си, двигателя отзад, да, прав си. Изобщо не се замислих направо, давах използване на ремонтния комплект. Не. Ти май не си много запознат тука.
Я свали каска, дай, свали си я. Аз съм върколак. Свали си каска, дай, дай, видиме колко си върколак. Това е последната... Брат, много странно. Това беше най-тъпото, брат. Колко зе? 11 бона. Няма значение. Ай, полетай, брат, за теб. Е, аре да не се превъзбуждаме малко. Може ли без оръжие насочени срещу мене? Че отвънка има 10 полицаи и влизат веднага. Айде, нека влезнат, айде да видим как... Те ги разстреляйте, моля ви се. Кои бе? Абе, ти отвързал ли го то? Ми не, не, не съм го развързал. И рад, чакай да те бутна малко. Какво правите вътре? Парти ли? Айде да... Хоп, хоп, подскочи на... Той е номер на господин полицай, ако мога не го прави... Ей, айде, бат! Какво става, бе, бате? Бе, той ми каза скоча, бе. Казах ти да ляво, бе. Така, момчета. Да. Заложник нещо. Ми е тоха с маската. Каза, че му е... Ми не, не е наш приятел, каза, че маската му е залепнала за глата и не мога да си я махне. Явно и той се готвеше да прави обир и го намерихме горе на такситата. Добре, така. Аз като гледам, май заложник няма, той е ваш приятел, така ми се струва. Къв приятел, бе! Къв приятел! Искаш ли да... Ми да си сваля маската е са тоа! Да не го гърмиме тогава, като ми е приятел! Аз ще го запава. Спри полица, няма нищо общо с тези хора. Не знам как правят такива асоциации. Просто не искат да ме виждат лице. Добре. Ми правят такива консултации, защото обикновено заложниците не са с маски. Не иска да ми виждаш лицето. Е, ще свалят маската, вие сте заложник. Моля! Че ми е малка. Моля! Моля! Да си свалят по камерите на Гача, бич! Айде! Добре. Така, някакви изисквания. Да, заложника излиза от тука надясно и върви до бензиностанцията, където ще го чака патрулка, за да го вземе. И не искаме също така мотор да ни гони. Мотор? Не, не искаме! Не! Искаме! Добре, мотор няма, не се притеснявайте. Това го имате. С тази количка ли ще тръгнете? С която става, бе? Моят беша да тича. Бе, може и пеша, ами супер, даже дай... Фо на Ничо там, бе! Айде слизай, стига си... Айде да свалиме оръжията... Айде да свалиме оръжията и да изкараме заложника. Бебе, пречи. Добре, аз оръжие не съм дигнал. Добре, вашия там отдат... Не се казвам отдат... бебе. Аз се казвам бебе. Да, не се притеснявайте, няма да има стрелби, стига да... Той е бебе, аз съм Гугу. Да слушате. Както и ние. Така е. Айде. Патрулката там, пускаме заложника надясно да тича. Добре, може ли да задържите 20 на секунди? Так, само да го... Да говоря с колегите да координирам нещата, да ви подсигурим това, че няма мотор и така нататък. Стой, добре. Не мърда. Добре. Не, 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 завържи го. Але, не бой се. Така, колеги ще излизат, вероятно ще... Ако мръд не го застреляй. Аз го завързах. Завързах го. Не може да се разберете нещо, май нямате синхрон. Пази. Пебе, екран е тука, като си държиш телефона е тука, ти как аджиба да гледам? Готови ли сме? Излизат. Да, айде. Отвържи го, отвържи го. Айде, излизай надясно. Айде! Това кокия ли беше? Не мога ти кажа, брат. Всеки случай на него ми прилича. Не познавам друг толкова грозен. Ми странно, що не си дига телефона като е кокия. Като джапан кафас. Какво бе? Какво?
Какво? Дай ми някакво инфо, колко хора са? Колко хора са? Има ли мотор верно по нас? Ще ми даваш инфо или спиш? Какво? Да ми даваш инфо за патрулките, не мога да се върта постоянно назад. Оф, чакай, че зад нас... Колко? Една, две, две, един джип и един седан. Добре. Анжи, моля те, бебе, просто направо спри да правиш, каквото правиш. Моля ти се, просто престани. Ние не бяваме направо. Не бе, не да се успокоя, просто ме разсейваш супер много. Добре, аз си говорим на хуя. Евала. А сега нищо не съм направила. Както и да е. Успокой се, Филип. Боже. Какво става, Денчо? Нема ги вече. Абе, нема ли чуваш, бе? Сега те чувам. Тук времето вече да да цепиш на лего на бе, да се нека. Езък, че взехме толкова малко пари, брат. Колко? Нали каза 11? Също така, точно 11 и... И 203. Малко са, брат, 13 хиляди. Еми, пак поне не са 1000 долара, защото аз 1500 не взимах. Е, какво бе? Не сме се ударили даже. Хубаво, то че тъмън ми стига до 100 хиляди. Добре. Еми, вземи колкото ти трябва да станат, 100 и другите ми ги дай. Да, 5 бона ми трябва. Нали колко имах? 95 или колко имах? Ми, не знам баш. Ето ти. Мисля, че 5 ще ми стигнат.